Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ, а гост днес в нашето студио, анализаторът Боян Чуков. Здравейте, господин Чуков! Благодаря ви, че приехте нашата покана. Здравейте, господин Симов. Радвам се да ви видя. Аз също. Имам много теми, по които да си поговорим, но започнем с една от актуалните. Използвам това, че вие се връщате от Москва. А тук, знаете, периодично от много време насам се говори, че Путин трябва да дойде в България следващата година. Ще дойде ли той? Аз много се радвам, че периодически се дискутира тази тема, но все пак в междудържавните отношения има създадени правила, има протокол и господин Путин би могъл да дойде в България само по покана на президента на Република България, господин Радев. Което означава, че това вече е станало, тъй като господин Радев, макар и с закъснение няколко часа след издателската група Капитал, обяви, че е поканил Путин. Вестника няколко часа по-рано излезе с тази информация. Това е интересен детайл, който трябва да се отбележи. Да, на мен също ми направи това впечатление. Капитал предсказах им какво ще излезе президента. Не, предсказал, просто си имали предварително информация. Вече как е станало? Това е друг въпрос. От друга страна, трябва да си има предвид, че едно такова посещение, то се готви от много дълго време. Готват се споразумения, меморандуми, да, съглашения. Тоест, това, което съм наблюдавал от чисто професионална гледна точка, господин Путин, когато посещава дадена страна, ето, ако си спомните, той съвсем наскоро беше в Унгария. Ма си спомни, че там подписаха един много интересни споразумения за ядрени централи и така нататък. Точно така. И мога да ви кажа, ако има такива споразумения и бъдат подготвени в определен срок, тогава аз съм почти уверен, че президента на Руската федерация ще посети България. В противен случай, аз искрено се съмнявам, че той ще дойде просто да присъства в трибуната или в някоя зала за честването на годишната от освобождението на България. Тоест, независимо от другите покани на Деница Златева, на издателки и така нататък, те нямат кой знае каква особена държавническа и дипломатическа стойност. Значи, аз искрено се радвам, че има хора, които желаят да го поканят и се радват на неговото присъствие. Както, разбира се, забелязахте веднага, че имаше и хора, които веднага взеха да организират едни групи организации, които са против посещението на господин Путин в България. Да. Но това, ако си спомняте, това са същите хора, които преди години го посрещаха на Орлов мост, когато беше в България, и викаха срещу него, а по-преди това бяха група за подкрепа на Политковская. Да. Те са едни и същи. Това са едни и същи хора, нали, същи имена. Една част от така нареченото евроатлантическо платено гражданско общество. Добре, а познавайки нивото и качеството на българска дипломация, според вас ние към настоящия момент имаме ли желание за каквито и да връзки с Русия? Или всичко е само протоколно? Съжаление, до този момент виждам по-скоро риторика, която не се изпълва с определено съдържание. Да, в последно време определено се забелязва, че включително и на правителствено ниво има пожелания, желания, нагласи, казват се пред медиите, казват го на много високо правителствено ниво, но, за съжаление, не съм почул, или поне аз нямам досега информация, някъде да е подписано споразумение, което, да речем, да дава мощен тласък на българо-руските икономически отношения, да имаме някакво достижение в българо-руските отношения в областта на енергетиката. Дай Боже един ден да се радваме и, да речеме, да върнем тези позиции на селското стопанство, дето го нямаме в Русия, дай пазарите. За сега няма нищо конкретно и реално. Да, като заговорихме за българска дипломация, искам още малко да останем на българска тема. Въобще, в много медии чета така едни анализи, че специалитета на Борисов 3 бил геополитиката и дипломацията, и като опорни точки за това напоследък се дава договора с Македония и великолепното посрещане на президента Макрон у нас. Или, въпреки че от много хора от това посещение на Макрон, вероятно си спомнят само фразата на Бойко Борисов, че всички сме парлево франсе. Да, наистина на Балканите цари в последно време един голям ажиотаж. Ажиотаж, хубава дума, да.
Това е естествено последствие. Ако си спомнете, преди няколко месеца в Варшава имаше едно заседание на високо равнище. Беше господин Доналд Тръмп, да, който заяви, че ще пази Източна Европа от руската заплаха. Да. И продаде някакви ракети на поляците, нещо взеха да купуват от Америка оръжие, нещо подобно като в Саудитска Аравия. Там присъстваше и нашия президент. И тогава стана публично така известно, че става дума за проекта Триморие. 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 Става дума за изграждането на тази прословута буферна зона между Руската федерация и Западна Европа, като именно в Източна Европа за лидер е посочена Полша. За тази цел бе необходимо бързо да се натовизират Балканите, това, което е останало извън Североатлантическия съюз. И от тук започна този отново ажиотаж, затова стремглаво беше подписан договора за голямото амитие, дружба между България и Македония. Въобще, в случая, нашата дипломация се включи като подизпълнител на, на тази американска концепция. Българската дипломация като подизпълнител на Държавния департамент или там на техните концепции? За съжаление, точно така. Това не е наша инициатива, нито за така рязко подобряване на отношенията с Македония. Ако забелязвате, нашата външна министърка обикаля тук някои балкански столици, пак във връзка с този проект, но пак като подизпълнител. За съжаление, не си е направила сериозен извод от забележките, които бяха направени по отношение как трябва да се облича по време на официални срещи, да, но това да е най-малката беля от цялата тая работа, да е жива и здрава. И още един въпрос от българската тематика, нали, използвам вашето експертиза и в това отношение. Появи се един доклад на разузнавателната служба в България, който виждам, че сега продължава да прави заглавие за това как българските служби са предотвратили заплахи срещу нашата страна. Знаете ли, имате ли представа какви точно заплахи са били предотвратени? Знаете ли, всички специални служби, независимо към коя държава, на коя държава принадлежат, имат за цел да предотвратяват заплахи за националната сигурност на държавата. Било в политиката, било в икономиката, било в всички останали сектори на обществено-политическия и икономически живот на страната. Аз прочетах много внимателно това, което е излязло като съкращение, разбира се, от отчета на ДАР, Държавната агенция по разузнаване. И трябва да ви кажа, че това заключение, така както е формулирано, то присъства и в предишните доклади. Доклади, които може би не всички са били публикувани, тъй като аз напълно разбирам, съответната служба прави годишен отчет за това, което е свършила, и тя обръща внимание на това, че си е свършила работата. И мога да ви кажа, че с материалните ресурси, с които разполага българското разузнаване, и ръководството, и личния състав правят планини от храброст, ако мога да кажа. Тъй като, нали разбирате, че разузнаване без пари не се прави. Бих препоръчал на тези български журналисти, които искат да продължат тази тема, по-скоро да се загледат много внимателно в числата, които посочват бюджета на службата. Става дума за някакви 23 милиона. Ами вие, ако отидете в една голяма сграда, която е бизнес център, и говорите с директора на сградата, може ли той да ви каже какъв е бюджета на сградата в рамките на една година? За отопление, за сгради и за така нататък. А вие разбирате, че освен за поддържане на комплекса, който има разузнаването, трябва да се плащат пари на работниците, които работят на прикритие в посолствата. Да не говорим, че разбирате, с агентурата в днешно време на идеологическа основа много трудно се работи. Остава само компромат и на материална основа. Като най-вече се работи на материална основа. Ако си спомнете, по време на войната на американците срещу Садам Хюсин, обкръжението от неговите генерали беше подкупено с по 3 милиона долара. Да. Нали разбирате горе-долу какво очарование трябва да имат българските разузнавачи зад граница, за да могат да се изпълняват служебните задължения с този мизерен
бюджет, да, с който разполага службата. Да жив и здрав чарът им, очевидно пари няма да има. Ако... Казвам го с тъга, разбира се, да. Естествено, тук по-скоро би трябвало да си българското обществено мнение трябва да постави въпроса и правителството трябва да обърне внимание. И тук не става дума само за ДАР, става дума за военното разузнаване, става дума за ДАНС, става дума за другите силови структури. Ние живеем в едно много турбулентно време и е крайно време да почнем да обръщаме много внимание не само на кадровото окомплектоване на тези структури, но тяхното финансиране, защото без финанси ние не можем да искаме от тях някакви чудеса. Да. Заговорихме в началото за Русия, споменахте и Доналд Тръмп. Какво се случва според вас в момента между двете страни? Виждаме, че руснаците нападиха доста голямо количество персонал, включително и руснаци, работещи с американското посолство. Спряха същевременно Тръмп, казват, че Тръмп издолично взел решението за закриване на консулството на Руската федерация в Сан-Франциско. Американските медии, виждам, направиха едни репортажи как черен дим се стелил от комина на консулството. Какво става? Как да си обясним тези действия? Значи, първо, ако върнем назад лентата, ще си спомним, че в края на мандата американският президент Барак Обама изгони 35 руски дипломати. Да. Тогава Руската федерация не взе абсолютно никакви мерки. Даже ако си спомните, жените и децата на американските дипломати бяха поканени на елхата в Кремъл. Русия считаше, че с идването на Доналд Тръмп той ще може да влезе в функциите си на президент. И ще, тъй като едно от неговите предизборни обещания беше да се подобрят отношенията между Вашингтон и Москва, изчака. За съжаление, това не се случи. Напротив, ситуацията на господин Доналд Тръмп става все по-драматична, тъй като само преди няколко дни прословутия американски дипломат господин Болтън, който беше и в ООН, публично заяви, че не може да стигне до американския президент, не може да има контакт с него. Тоест мислите, че Доналд Тръмп е в изолация? В абсолютна изолация и голяма част от двустранните отношения на Съединените щати се изпълняват или се менажират от определени структури, включително и силовите на Съединените щати. Разбира се, американците не очакваха тази реакция от руснаците да търсят паритет. Защо? Защото, ако забелязвате, руснаците пожелаха да се направи паритет и се стигна до цифрата 455, да, дипломата, мисля, с което едно огромно число технически персонал и съответно американски дипломати трябваше да напуснат Руската федерация. И това в навечерието на президентските избори в Руската федерация. А знаете, че дипломатите, една част от тях не принадлежат към дипломатическото ведомство. Работят по други. Свързани са с други структури, те са там на прикритие. И меката сила на Америка, тя се осъществява и чрез неправителствените организации, чрез агенти за влияние, които, разбира се, се анимират от тези разузнавачи, които са на територията, да, на Руската федерация. С този удар, фактически, американските специални служби определено бяха парализирани на руска територия. Това, разбира се, предизвика гнева на ръководителите на службите, защото по принцип това, което беше планирано да стане до изборите, очевидно няма как да се реализира, тъй като няма човешки ресурс за това. Да. И последва тази реакция от американска страна. Сега първо, ако говорим формално, американците имат право да закрият консулството в Сан-Франциско. Защо? Защото на територията на Съединените щати има 4 руски консулства, а има на територията на Руската федерация 3 американски консулства. Но тези 4 американски консулства, те са направени на паритетна основа по времето, когато е бил Съветския съюз. Да. И четвъртото консулство е в Киев, която вече, разбира се, Украина не е част от Руската федерация. Ето къде е разликата. Така че тук американците формално имат право. Сега, разбира се, всички очакват какъв ще бъде
Отговора на Русия. Отговора на Русия. Путин го подсказа, мисля, че вчера на пресконференцията, на среща на високо равнище на БРИКС, когато му зададаха въпроса с този дипломатически конфликт между двете страни, той каза така: останахме с по 455 дипломата. Равни са, но няма паритет. Това е само скритата картина, която вие... има скрита картина, която вие не виждате. 155 дипломата руски работят в представителството на Руската федерация в ООН. Но те нямат нищо общо с двустранните американо-руски отношения, което означава, че Русия може спокойно да поиска 155 дипломата в момента, които американски, които са в Руската федерация, да напуснат. Допълнително. Допълнително. И това, разбира се, става още по-неприятно на фона на това, което коментирахме допреди малко. А не изостря ли това твърде много отношенията между двете страни? Не се ли стига до някаква заплаха от вече, да го наречем? Знаете ли, тази сутрин излезе един много интересен анализ на Юри Баранчик, който оприличи американската външна политика на... това, че и американци, националният спорт и на американци, и на руснаци е хокия. И те го играят по различен начин. И че американският хокей много прилича на американската външна политика. И дава такъв пример. Преди време, когато американците се сблъскват с руснаците на хокейното поле, на леденото поле, когато те водят, играят технично, заобикалят своите противници. Когато се изравнява резултата, те стават все по-груби и по-груби, а когато губят, започват да спъват противниците си с стикъл отпред, удрят много мощни бодичеци и така нататък. И американците с това поведение показват горе-долу хокейната игра, в каква област е. И това руснаците отговарят симетрично, подчертавам, симетрично на американците 60-те и 70-те години, и тогава резултатите са в полза на Съветския съюз. 80-те години руснаците тръгват да играят техничен хокей. Не отвръщат на и започват да губят. В този план искам да свържа и едно изказване на господин Владимир Жириновски съвсем наскоро. Знаете, че господин Жириновски години наред се ползва с правото да каже на висок глас това, което си мислят в Кремъл и не желаят да го кажат. Защото той заради това трябва да бъде слушан. Така, затова той трябва много внимателно да бъде слушан. Той каза така: сега вече времената са други и външният министър, господин Сергей Лавров, трябва да бъде сменен. Което иска да каже, че някъде Лавров са преценили, че вече може би този стил дипломация не е адекватна на обстановката. Не, че той не е професионалист. Знаете много добре, че господин Лавров е много голяма величина в, не само в Министерство на външни работи на Русия, но е с Шойгу, с двамата най-близки на Путин. На Путин. Да. Но ако си спомняте, Сталин в един момент също сменя външния министър Литвинов с Молотов. Да. Така че, нали, някъде правят и подобни аналогии. Просто въпрос на време да видим по какъв начин ще бъде отговорено. Да. Благодаря ви много. Ще продължим във втората част.